първи път, след като 5 години се проведе под формата на открит турнир, за първи път тази година, 6-я мемориал Стоян Иванов беше обявен за национална купа от ръководството на Българска федерация по шах. Преди малко получих един SMS от председателя на Федерацията по шах, доктор Руслан Тошев, с което поздравява всички участници и ме натовари да предам поздрави от името на управителния съвет на Федерацията и лично от негово име. Той е впечатлен от цялата организация, която организационният комитет тук в Шумен е създал за първи път при такива условия в такава голяма зала. И нивото нали, за нашите колеги в други градове, които организират подобни прояви, вече много силно, много силно се вдигат. Разбира се, заслуги за това има организационния комитет, оглавяван от директор на турнира, международния майстор Атанас Димитров и всички останали спонсорите, естествено община Шумен, която се включи не символично, осигурявайки найема на тази зала и наградния фонд. Аз съм съдия на много турнири и трябва да ви кажа, че наистина, ако махнем тези проведени в Арена Армеец в София, само две състезания, почти не помня турнир да е организиран при такива добри условия с климатизирана, осветена зала, с кафета, с място за родители, с място за паркиране на колите, с интернет свободен, нали, просто всички тия неща, които предразполагат този турнир да бъде един еталон в организацията. От тук нататък нещата се развиват с малко повече електронни средства, с малко повече реклами, нали, за първи път е залата, с малко повече така излъчвания на видеостени, нали, това сме си го говорили и мисля, че следващата година има посока за развитие. Започваме връчването на наградите. Първо почваме от децата. Ще ги обявява един пълен микрофон, че ще наградите ще обяви за децата майстора на спорта Антон Аврамов, тренер в спортен клуб по шах на Шумен. Наградите връчва международния майстор Василий Сполис, тренер в спортен клуб по шах на Шумен за децата. Започваме най-малките 10 години. Трето място е за Николай Вълчанов, спортен клуб шахмат Шумен. За децата наградите са и парични, и медали. Никъде сте. Изчакай. На второ място в 10 години Игея Смерц, спортен клуб шахмат Шумен. И на първо място в 10 години е Живко Калаян, спортен клуб шахмат Шумен. На който му е първи турнир. Браво! Айде сега да ви направите една снимка. Една още не е така. Айде всичко. 12. Минаваме до възраст 12 години. Борис е лава. Борис е всички възраст. Трето 12 години е Ивелин Стефанов, Асения Цивелин Тъмно. Второ място до 12 години е Лъчезар Иванов, Елит София. И на първо място до 12 години Николай Желев, Бургас 64. Там, там, где-то, где-то, где-то.
Минаваме към 14 годишните. На трето място пламенен тренер от ЦСКА София. Това е, че е картикирано в Одесо с Варна, сега е в Луна, нали, с Кантерчо с Варна.
Следващите специални награди са две за най-добре представил се създател на спортния клуб Шахмат Шумен. На второ място е Фиде Майсова Василис Бунис, който е трябва в спорта. Явно е добър учител, защото някои ученици негови го изменят. И на първо място се създател на спортния клуб Шахмат Шумен е за Борислав Иванов. И тъй като Бобко е студент в София, му отправяме специална програма да мине към днес. Няма да си го дадем. Ще искам да трансферам. Бога трябва нека да бъдеш от него. Следват специалните награди за женско участие. На второ място за жени, Рада Илиева от Шахматен клуб Шумен. На първо място е за жени едно на Мирчева от спортния клуб Шахмат Шумен. И аз искам с тези хубави момичета. Да, но не е време, не съм на директора, но да е на момента. Следват трите награди за сеньори, това са за тези, които са съвършили 60 години. Третата награда е за Андрей Соломкин. Къде сте? Габрово. На второ място е Румен Радев. Thank you.
отборни първенства. С специална покана, нова покана, господин Горан Георгиев. И с удоволствие ще му връща тази награда. Но, разбира се, ще му продължава следващия път да скръстае по-добре. Седмо място е за майстора на спорта Минко Шишков. Кои са ванни? Председател на Минко. Много е силен турнирът. Много е силен турнирът. Шесто място, професионално класиране е победител от предишния, много предишния турнир, Александър Димитров, който е клуб шахмачина. И специално се е взел отпуска да дойде от София тук. Разбира се, аз да приемам вече доста после на турнира и това също не е Пето място за гросмайстор Ивайло Енчев. Благодаря за това. Благодаря на гросмайстор Енчев, че ни гостува. Разбира се, очаквахме толкова класиране. Следващия път се продължава това да стане. Първо място, международният майстор Сашо Николов. Добавяйте. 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 Добавяйте.
Хайде. Сега се пак. И сега какво казва с видите, гледа към мен. И аз знае това ти е кой тук е някакъв. Живко Калуял. Живко Калуял, тъй да ще виждаш. А в момента да присъства на закриването. Дай се, като сега е практик, като изгледи едно листче. Без да гледаш. Трябва да видим. Рада, Рада е наградена. Айде ги, где да гледаш? Айде ги. Леги е смерни, той е награден. Раздадахме много награди. И той не става. Галунов Тодор. Честител, професор. Евгений Аврамов. Никой не се надява на такава награда, но никога, да е. Получи ли Евгений? А не, от Козлодой. Евгений Аврамов, от Козлодой. Козлодой, тук ли е Евгений Аврамов? Ако го няма, отпада. Того питане, Евгений Аврамов, от Козлодой. Добре, ако го няма, отпада, живе си ги още път. Дай да видим сега кой изтекли. А, мене изтекли, браво! Айде, но... Мартин Петров, не? Петров и Тос. Мартин Петров. Давай, следващия. Акай Мехмедов. Акай Чо. Тука ли е Акай? Радо е лати да му вземеш награда. Даниил Михайлев. И той горе. Даниил Михайлев, от Марка, тук ли? Той горе. От Гебеча Белослав. Даниил Михайлев, тъщител на Михайлев. Има ли друга? Няма. Няма. С това благодарение на всички участници, закривам турнира. Пиши, само да дойдат. Елате да го.